И здравейте на всички, като ме гледате. Аз съм PepBG и днеска ще ви информирам какво ще има в моя YouTube канал, нали, както може би видяхте във Facebook страницата, някой още не се видя, разбира се, във Facebook страницата. Да, имам нов канал, ето го и той, не знам защо тук се бъгна, пък тук има снимка, да. Да, сега ще покажа цялата... Не, чакай сега. Добре, това е друг въпрос. Да, ще има геймплейове на CSGO, Minecraft, CS 6, WWE, може би на WWE, не се знае. И различни игри, да. Какво друго? Опа. Да. Това е общо взето всичко. Ще има влогове при повечето абонати. И да. Ще има гивуейове и всякакви такива. Ще си купувам Minecraft Premium аккаунт. Мисля да си купувам, за да мога да разцъпвам повече. И да. И да, хората, мисля всичко от този много кратък клип. Съжалявам за краткия клип, просто не знам какво друго да обясня. Защото няма друго нужда да обяснявам. Да. И това ще е всичко от мен. Ако ви харесва клипа, можете да дадете палец нагоре. Абонирайте се, харесвайте клиповете ми, споделете ги. Да. И бай-бай!